искам. И здравейте хора, аз съм Ничи Даун и малко спрях клипа и затова почнах от начало. Нищо. Нищо не сме направили сериозно, просто взехме малко дърво и копаем сега. То се преби за втори път. Ой, той ми! Той ми! Гледай си работата! Сугар Каин! Вижте, тук има Сугар Каин. Кокаина. Ей, си наркоман такъв. Не съм наркоман, ти си наркоман. Том. Шегуваме се, хора. Том. Ние не сме наркомани. Малко. Не, сериозно, кажи им, че се шегуваш, че... Така, ще ви кажа сега истината. Ние не сме наркомани. Ние сме... Престъкломани. Това беше нещо да после даш. Къде си, бе? Ама тук сама. Виждаш ли, бе? Дама. Какво ми говориш на мама? Дама. И ти не си иди дама. Ям киркале. Ела тук и с тази кирка. И киркале. Слагам шугаркейн. Прибила! Ако имах мече, сега ще те пребия. Ей, ти имаш предимство. Какво е предимството? Играл си повече. Не, сериозно ли съм играл повече от теб? На телефон, да. На телефон ли? Аз съм играл много по-малко от теб. Ама да вземи ми шугаркейна. Защото имам шугаркейн. Ама даваме повече мелодии, защото ще стане пак също. Заплашваш ли ме нещо? Да. Сега имам каменен меч. Тук май има гора с цветя. Ма аз ще взема. Ти какво си мислиш? Аре бе, искам служи крафтинг тейбъла. Аз съм го сложил. Вземи дървото и всичко мисля. Аз къде съм сега? Виждам те. Кая, братва, още една киркала. Как така съм играл повече от тебе? На телефона си играл? Не. Аз на таблет съм играл, обаче на по-стара версия, която е страшно тъпа. Не бе, не на Майнкрафт, изобщо на телефон. На телефон... аз още от 3 годишен игра на телефон. Не, знаеш ли кога? От кога? Преди миналото година почна да игра на телефон. Аз и на компютър си играл от отдавна. Аз На компютър също играл от 3-4 години. и аз. На 3-4 годинки бях. И този лаптоп толкова Ей, ме не, кефеше. сега не виж. Топче, меч, кирк, още една. Брада, Не, на мен нищо ли ми направи? Добре, сега ще дам кирка и меч, за да си направиш другите инструменти. Кирка и меч. Ама дай ми кирка и меча, малко може да са дървени, защото искам... Добре, дай ми. Защото малко така че всичко направи. И не хора, аз не съм зле на Майнкрафт. Да, бе, да. Наложи хората. Ще те пребия. Отивам да копая. Аз отивам в мината, не ми пука, нищо не искам. Там има хол да го изкопая. Яко. Ще го Аз взема. го изкопая. Не, само едно. Я. Може ли само едно? Добре. Ей, само едни. Гледай го. Съвря се в мене. Само едно. Благодаря. И ако преди това не е мина, просто искам да доизкопая кола. Аз Това го копая. направих просто за да направя камен инструмент. И да, хора, малко в мината отиваме. Но не бе, това не е мина. Ама аз копая. Майко мила. Това не е мина, майко мила. Аз съм мъж. Мила. Отивам за дърво. За дърво. Още ти е дърво. За да си го прибера в... Сега ти въпроса за кой е дърво. Аз имам само кирка и братва, за кой е дърво. Не, колко хора аз съм играл доста. Да си знаете. Играя доста на компютър. И то Майнкрафт, то компютър и телефон не е едно и също.
Ами, някакси на мен ми е малко така по-трудно да играя на телефон. На телефона е по-трудно. Да, и примерно за да хвърляш ендърпено, трябва да задържиш. Да. И така хвърляш 3 ендърпени, което е малко прецакано според мен. Малко не съм свикнал. Да, не виждай. Само като си махнеш. Къде не крафтинг тейбъл? Гъзати се. Денис, как ти можа? Какво? Торчо и мога да направя торчо. Ще направя една брадва и една лупата. Нямам Български може ли? Това е крафтинг тейбъл за мен. Не, И ще се убий. бай-бай. Айде да се прибираме бързо. Ти се мре. Ще се мре. Дигото ме затвори. Това е дърво. Кажи ми, че... Денис, аз съм долу, а вижда къде стига дървото. Виж. Аз ще не ми пука. Ще посетя. Аз те очаквам. Чита. Айде да копаем. Аз ще копая на едната страна, ти ще копаеш на другата страна. Не искам. Не, аз не купувам. И да, хора, надявам се да ви харесва. Айде махай се тук, ще се пребия. Шама пребия си, бе. Майса! Еса, Дирай го. ради са. Абе, Ради са малко. няма! Ще удивам без да искам и ще виж. Ще се удрям без да искам. Ти знаеш, че ще ме удрям. Диго, то как ми се торча? Стара, бе! Махай се, бе! Аз купал, бе! Айде, махай се тук, бе, това е моето нел. Ето! Офтил си. Ето тук ще копая аз, надолу. Бе, бе! Сега ако дойдеш пак ще пребия. Ама с мече този път. Гледай това, стигай да бе! Нали се заторчи? Ай си ми го! Еми ти ми го сложиш тук. Не съм се ти го взема, бе! Махай се, бе! Ама аз имам 5 торча! Махай се, бе! Аз имам 4, бе! 4! Уе! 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 Айрон! Уе! На, да, бе, дай ми го! Да бе! Дай ми го! Аз намерих Мика! Ще рада. Ти намери Минка! Намерих пещера. Минка сочила. Аз намерих пещера, няма да искаш при мен. Добре, аз взех айрон, така че... При мен има. Аз имам 5 айрон. И съм Аз имам богат. 6. Сега ще намеря диаманти. Виж. Имам 6 айрон. Ще си фукам диаманти. Чекай. Ще фукам. Ай, имаш 5! Имам 6. Ръта, има и кола. Ръта, шукама. Падах долу. Долу! Яла тука. Нали да не идвам? Не, ела. Нали да не идвам? Ти каза да не идвам. Така ще обера цялата плачка. Добре, пребий се. Не, аз си казвам, тук има равин. Ти каза да не идвам. Окей, не идваш. Аз си пека айрно. Как можеш? Тук до нас е Радо, който е малко... Така му е името. Това ми хареса. О, втайго. Аре, стига с това гравъл, бе! Искаш да откупаем, айде, ела? Нали каза да ни? Добре, не идвай тогава. Не,
защото тук има златна мина. Не, истина, намерих 5 злата. Аз па си направих Iron Кирк. Ами ела да го изкопаеш. Злато? Да. И Даже диамант. Без диамант. Да? искам да видя златото. И сега ще ела. Не залъгваш. Ти залъгва. Къде е злато? Няма се дал. Добре така. Гледай го той как идва към мене. Виж колко се бил до мене. Ние ще се срещнем. Няма да копаеш скоро. Ще ти иска бъкив. Дей. И да, хора, малко сме в мината. Малко сме минали. Само половин час. Мина стайл. Луп, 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 луп. Лупа, мина стайл. Виждам тук някой. Прозорче. Няма да идваш. Здрасти. Чао. Ако искаш идва. Аз си. Гледай го, що ме биеш, бе? И то с меч. Ела тук. Идвам така. Уебътата. Значи, върнах ти го. Мерси за аеро, ще ми го дадеш ли? Имам ги так Аз имам 3. Ау! Ела наистина. Защо? Много ти иска, не искаш. Дай ми само торчи. Няма да да. Ще взема ония кол, където имаш. Няма да взимаш нищо. Тук има кол. Махай се. Тук има кол. Махай се. Абе, аз ти взимам от този, да взимам. Всички посоки. На всеки вел. Добре, само малко кол. Аре, бе! Всеки в който посоки. Аре, бе! Нали не искаш? Аз искам просто да си взема кол и си отивам. Ами няма. Ама и си. Сега я ще удара 3 пъти. Оп, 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 махай се. Махай се. Здравейте хора, той е нов. Кой? Коко ли? Не, ти. Коко! Коко. Имам 2 Той торчи. виж. Кой ти пречи да си взема малко кол, бе? Искаш ли даш? Не искам кол. Няма да вземеш кол. Ще убия. Дай ми кол. Няма. Ако дойдеш, ще ти дам. Ой, не, истина, ако искаш, защото не е пещера. Ще идваш ли? Не. Ти си за кола. Бай-бай. Дай ми кола. Не знам, че мога да го скупа. Я! Имам лопата. Абе, не му бий. Аз те бия грабила те би. Аз ще чакаш. Айде, чао. Айде, идвай. Що? Нали ще такива? Защото няма да си ми приятел. Да, ще се сбием с диамантите, ти ще видиш. Не, няма. Ние ще ги делим. Няма съм като Митко. Взех си Няма взех да си съм кол. като Дими Дирекс. Имам 13 торчи, защото си взех кол. Идвам. Идам, бе. Окей, виж, ела. Тук ще изпусна лайра, много се зле. Не съм изпуснал. Събирам. Не съм го видял. Да, това е гати купчината айрон. Не си го видял. Не бе, видял съм го, после съм го събрал. Що? Не знам. Трябвам да го сложа да се пече. За мен нещо, Ами, който си го вземе, той... Нали, всеки за него не си туде, нали, да си хода. Това ми дай дарена. Що? Няма и да идваш. Ама, чакай да го сложа да се пече. Добре, къде ти е печката? И аз да се сложа нещо. Това е, нали, моята печка? Къде ти е печката? Къде? Защо лефна, лош човек? Почва игра. Лош човек. Дори ми няма печка за сайрам. Защото аз ти я взех.
ще купаем ли? Добре, сега това всичко твое ли? Кое? Не е в мен. Кое? Не е в мен печка. Сега ще направи кръстим тибо и всичко ще направиш. Да. Окей, ние сме ушки приятели, как си там тогава? Сега идвам без само разсъдиш печката. Ето тук е печката. Окей, това е мод. Да, вътре има на нея. Добре, всеки ще си има печка, моята е отдолу. Окей, аз имам две имам бонус. Една секунда. Аз имам красен тебе. Нямаше дърво. Не. Едно не ми достига. Вау, аз имам едно. Не, нямам. Имам цял лок. Окей, айде, ела. Аз ще направя тези неща болни малко. И да, хора, нямаше да ви харесва. Сега ще се взема Ирона. Аз идвам при теб. Ирона. Ще направя бутоски. Бутоски. Едни бутоски имам аз. С тях си споря. Кирка и меч. Аз си направих кирка и бутоси. Бутосите са по-важни. Да, бе, Имам да. едни бутоси с тях си Да, споря. бе, да. И кирката и... Имам кирка. и меча. Имам кирка. Кирката и меча са най-важните. Имам кирка. Меч. Меч не е нужен. Аз имам още айрон. Той се пише. Аз имам още две. 9. Аз мога да си направя бутуши и честплейт. Ще фукаш ли? Да. Добре. Но Аз ще купаем на едно място. Аз ще имам да купая. Нали ще купаем на едно място, аз ще имам да купая. И чакай, бе! Любов си, приятел. Идвам, де. Лев е колкото щеш. И баджуй! Не ви завишевам. Имам един ингът. Докато те чакам, ще си купая тук. Докато те чакам 100 часа. Не мога да се направи. Сега ти жената. Не мога да се направиш половин час да се нагримираш, да си вземеш Абе, чест да, бе, плейт. да. Не ми бъркай в това, бе. Не ми бъркай в душата. Душата ми е печката. Как ти пиша? Ей, я не ми говори така, бе. Как? Виж малко. Ко ми се отваря, бе? Ко ми се отваря? Сега много ми се светли дуя. Само още едно изчака. Само още едно. Аре, де! Тук изпече се горкото било. Горкото мило. Ще умре, ако не дойдеш. Ще умре, ако не дойдеш. Ти го изостави. С Богом. Да, гадина му. Извинете, че се лигави тук до мене. Аз малко стейбъл. Лигавен стайл. Лоп, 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 лоп. Лопа лигавен стайл. Ма ти докато угадаш се лигавиш. Ще ти дам бившия меч. Бившия. Не ми пука. Аз излезнах отвън. През една пещера излезнах навънка. Ще бия животни. Окей, аз ще копам. Добре. Как ми изостави гадина? Гадината. Гадина. Гадина месо. Ще си събирам месо. Ще съм пълен с месо. А ти няма да имаш храна. Не знаеш, че е на пасив. Не, пасив. Намериха такава. Виж. Намерих си. Виж какъв късмет. Не, сигурно се. Ама виж какъв късмет. Викаш ми, аз ще си изкопая там. И ето, видя ли са? Аз намерих нещо. Добре, ще ме чакаш ли да видя какво има в честовете? Добре, аз ще слезна и ще ти изчакам долу. Но покажи на хората. Да, първо на хората. Те са по-важни. От теб. От мен. И от двамата. Те ни дават пари. Вие сте по-важни
важно от нас, да знаете. Вие сте специални. Защото ти дадете пари. Точно това ще да кажа аз, обаче ние не получаваме пари от вас. Още не получаваме. Все още. Ама аз не искам. Това го правя за фун. Аз не го правя за... Ако го правиш за пари, аз ще да знам. Да, той ми е най-добрият приятел. Ще ми дава. Да, бе! Ей, TNT! Имам си TNT! Ама и чак. Какво? Аз няма да гледам. Що? Аз няма да гледам това. Тестовете ли? Да. Искаш да ги видиш? Да. Искам да се втръп. Добре. Тук има и пещера, между другото. Да изпълним и не. В нея. Значи, добре, яки неща има. Яки неща има. Ама няма нещото, което аз искам. О, има го! Какво? Даймонд! Даймонд! Ама е за мен. Ама е за мен. Добре, аз съм махал. Защо? Защо всичко за теб? Поне един диамант. Искам да се направя Колко пата. диаманта има? Един. Няма да купиш ти диамант. Не ще купиш диамант. Сигурно се. А може да взема поне едно от нещата. Златото. Добре. Ама чакай, аз не трябва да го взема, нали? Първо трябва да видиш. Да, бе. Чакай. Ама аз за първ път намирам, между другото, такова на телефон. Я. На компютър никога не съм намирал. Наистина ли? Да. На компютър никой не си намирал. На телефон никога не съм намирал. Ти па сега не мога да го намериш, нали? Ти сега не мога да го намериш. Не бе, идвам. Айде по-бързо, че искам. Аз ще взема диаманта, обаче няма да го използвам. Добре. После като чуеме ти диаманта. Ще имаме една кирка, която ще използваме и двамата. Да, после ще си наберем още. Има даймонд! Диаманта, ма къде са? В кой ще се дадат важните неща? В кой ще се дадат важните неща? Защото аз мога да ги нося. Намираш ли по-малко от мен? Аз съм телефон. Не знам какво. И като ми бъгни. Може би аз. Ще ти лестваш през 2 минути. Значи ще взема златото и диаманта, ти вземи айрона. Не ги взима още. Не, сега, след малко. Ти вземи айрона. Денис, Да? виждаш ли ме? Не. Ти тук ли си, бе? Ето ме. Ти не свиваш. Мазно. Как ще пребиеш сега? Виждам. Ставах да пецата. Ето виж и не ги взимай. Не ги взимай. Вземи само айрона. Нищо не взимай. Добре. Значи сега аз взимам... ти вземи просто айрона, аз взимам всичко останало. Вземи айрона. Не. Взимай даймонд. Къде е даймонд? Къде е даймонда? Ей! Не беше там. Добре, взели всичко. Добре, аз имам така. Аз чупа то. Чакай, не бе. Да ги събера аз. Само ти да го щупиш. Това е много яко, това е доста добра идея. Да чупиш често. Господ. Защо ме биеш, бе? Много си лъже. Даймонд! Отивам в пещерата. Ма виж, това беше добра идея да продължа натам. Виж колко съм умен, бе. Виж, бе. Умен, да, късмет. Не ме предвиди го, аз знаех, че ще го намеря, защото имаше там пустиня, която аз не знаех, че е там. Аз знаех, че там има пустиня. Значи самото раждане на света. Да, аз знаех. Капа. Аз знаех. Аз стил да търся село. Ела, бе. Така се намерят по-лесно диаманти. Така се намерят по-лесно диаманти. Бай! На хората им е по-интересно със сигурност да експлорваме. Между другото... Хора, в коментарите напишете. По-забавно ли е да експлорваме и да копаем? Да, кажете ми. За да решим какво да правим с Радо, обаче аз мисля, че им е по-забавно да експлорваме. Защото и на мен ми е по-забавно, като гледам как експлорват. Виж какво ще се качва. Бай! Виж. Ах ти! Отивам да търся село или още едно такова. Чакай ме. Тръгнах. Ти го последвай. Следвай ме. Аз се знам на ти. А после как ще се намери спална? Защото да се намерим. Ще живеем някъде на 100 км. Ще се намерим след някога. След 100 години.
няма да умираме, ще е като железни правила. Умираме и край на поредицата. Да, бе, да. Значи утре ще да слушам. Аз не умирам толкова бързо, между другото, той умира. И аз на компютър. Айде, къде е това, бе? Кое? Няма нищо тук, само освен това. На къде тръгна? Ами, в пустинята съм. Не знам на къде тръгна, често казвам се загубих. Денис Киргинов. Виждам го, а не. Загубих се. За там ли? Къде тръгна? Загубих се. Вижда, там ли тръгна? Виждам го саваната. Ама ти да е обратно ли тръгна? Да, на него назад. Точно на него. Сега трябва да го намериш. Ето го. Аз съм отстрани на него. Да, бе, не видях. Добре, аре да ходим Аз заедно. не и този диамантен. Става вечер, ама няма значение. Става вечер. Какво? Какво? Не, искам да видя. Умирам. Аз не идвам с диамантен. Аре, искам да погледна. Няма да ти го искам. Няма. Обърках, преплетах си езика, вместо да кажа Айрон диамантен. Го направих сега. Айде. Аз пък имам Iron кирка. И да, хора, надявам се да ви харесва. Това май ще е доста дълъг клип. Май това ще ми е най-дългия клип. Сега ще видим. Аре! Не пише. Ще видим после. Ще ти кажа после. Аре! Не ми пука, че е вечер. Аре да експлорваме. Дано да не сме написано и да няма номер, защото че малко чийци. Нищо не чух. Значи сме чийци. Тук има, виж тук, тук има Sugarcane. Диаманта имате ли вече? Да. Имаме един, който аз го държа. Намерихме го в един на наш, къде го намерихме? Нещо ще бие зомби, скелет. Не, то сме бие. На зомби скелет май сме написало. Значи, намерих такава... Там има овце. Така, тръгълник, забравихме вече. Пирамида. Пирамида и намерих един диамант в нея. Значи, Радо ми вика, аре да купам. Аз влизам в пещера и слизам отгоре. И си викам, я да се поексплоря малко и тъкна зазор и гледам една такава. И това беше голям късмет, защото тък му излезнах и веднага го видях. И имаше един диамант вътре. И си викам, жест там бе. Друго, какво имаше? Диамант, злато, айрон и... Колко злато? Злато също ще кажа. 14 злато. Ти взел честовете, ама нали си щупил това? Щупих честовете, да. И TNT-то, да. TNT-то. Ето го TNT-то. Овците. Имаме 4. Ако тази ще ми даде още 2... Тип-топ се стирате, ако някой влезе събър, просто обикаля се стирате. Да. И колко още едно ми трябва. Но тук има още една овца. Ето. Тук има още една овца. Аз ще убия това. Аз имаме вече. Ама нека да убием овците, защото нямаме храна. Ма те тук не ни дават. Дават от време на време обаче. Един път ми даде една овца. Извинете хора за псовнята на този Тонас. Глупак. Глупи. Той не е глупи, не е гъпи от дъбайни копачка, той е глупи от дъбайни копачка. Аз още не съм станал гъп. Свиня! Тук има свине! Аз ще става гъп. Значи, нали знаеш Kentucky Fried Chicken? Това е Kentucky Fried Pig. Два абоната, аз съм му ги направил. 2 абоната. Добре, браво. Ама аз имам 28. Той има 20. Сега ми дължиш 2 лева. Да, дължи. Иначе машата. Той направи за 2 седмици 28 абоната. Да, и то без да снимам преди беше това. И направих 13 клипа, виж колко съм. Значи аз съм много редовен. Всеки ден качвам по един клип и даже по 3. Аз съм по-редовен от някой от тях, които гледам. Аз един път качих 4 клипа. Като е трица. И съм доста редовен. Много рядко не съм такова. Не съм качвал. Неделя. Да, неделя, събота качвам, неделя само. Обаче тази събота и неделя още не съм качвал. Иначе събота по принцип качвам. Или неделя, не съм сигурен. Събота и неделя. Вчера бях на телефона. Аз съм Денис Пегеса. Утре ще правите ли влог? Утре в четвъртък, да, правим влог.
ще правим влог, че само да знаете. Майнкрафт ще видим. Вчера в детската градина баба прена без причина дама крема. Махни! И между другото, потърсете го Денис БГ и му дислайкнете всичките клипове. И му напишете, Денис, ти си най-тъпият човек на земята, как може да си се родил? Добре, това беше малко прекалено. Не го слушайте. Ще сложа торч. И между другото и той ще казва Денис, като мен. А къде отидеме, Радо? Той обича най-много такива коментари. Да, той много ги обича. Не бе, шегувам се, не дейте. Направете го без... Не бе, аре мъкни, не му дисайкате клипа. Тук има лава. Намерете му го и ако ви харесва. Това е лава. Аз сложих торч. Тък показах, че аз слагам сега торчета. Тук е баба. Бай! Познай! Goodbye! Между другото, слушахме една песен онзи ден, която се казва Оле крокодил или нещо такова. Познай! И така завършва. Познай! Познай! Goodbye! И да, хора, надявам се да ви харесва, че правят и дълги клипове. Това ми е най-дългият клип до сега, защото най-дългият ми клип беше 20. Що ма биеш, бе? Да, добре, кой е? Пенчо! Пенчо от Благоевград. Пенчо фигият! Пенчо от Благоевград. Пенчо фигият! Между другото, Minecraft Crafting, един от абонатите ми. Да, този клип ще е посветен на теб. Minecraft Crafting, мерси, че си... Секунда. Извинете. Ама, сега ще звънна. И да, има един абонат, който се казва Minecraft Crafting и постоянно ми лайква клиповете, пиши ми в тях. Да, добре. И този човек почти всеки път ми пише.